Попадна ли на лед или вода, движещата се с висока скорост кола е на практика неуправляема. Категорични са рали шампиони и автомобилни инструктори. Реакцията на водача може да намали последствията от тази ситуация, но истинската предпазна мярка е по-ниската скорост. Има доста хора, които се паникьосват и натискат спирачката с двата крака. Това не ни помага. Трябва да имаме готовност в някои ситуации, леко като подадеш газ, тази газ те изкарва и ти позволява да изправиш автомобила, да бъдем бързи с движението в ръцете, да имаме готовност да реагираме и да зададеме обратна посока на кормилото, за да вкараме автомобила отново в пътя. Акваплнинга също не трябва рязко да спираме, защото точно тогава при рязкото спиране водният клин се вклинва между гумата и пътя. Получава се, вече няма контакт между гумата и пътя и той става като лодка. Добре е, когато има много голяма площ, която е с водно покритие, тъй като понякога знаете нашите пътища, какви са, ние не знаеме каква е дълбочината на този воден слой. Е добре водача да спре, да намали скоростта, ако трябва съвсем наистина да спре, да включи напърва и бавничко да прегази. Но вече влезнал в тази рязко да натиска педала на спирачката, това е може би последната глупост, която ще направи през живота си. За да изпитат в контролиран и безопасна среда, какво е усещането при подобен инцидент на пътя, в учебен автомобил се качиха водещи, популярни личности и експерти. Преживял съм го веднъж. Слава Богу, бях на ниска скорост и овладя колата. Не карах аз в случая. На влизане в София беше, мисля, че на магистрала Хемус. И дано повече хора да го видят това нещо и къде да знам, и полигона отново да го върнат. Има страшно много неща. Аз примерно дълги години не можех да паркирам. Няма значение, че бях с дел книжка. Учиха ме, нали, на изпита тогава всичко беше перфектно и два дни след това се ударих в стената на блока. Предполагам, всеки е минава през някакъв такъв мокър участък и само се едно излиташ, но го преодоляваш. Е, тук е много по-страшно. То се върти, въобще няма нужда да пипаш волан или каквото и да е. Не можеш да го оправиш. Така че моето пожелание към всички е просто да бъдат отговорни към себе си. Кампанията, освен ежедневните съвети от специалисти и съответно интервюта с популярни лица, ще имаме въпроси, свързани с правилника за движение. То ще се опитаме всички да си припомним за основни правила на пътя, без които няма как да сме шофьори, но съм сигурна, че много хора са забравили някакви знаци, които не срещат ежедневно. Кампанията на Радио Веселин «Отговорен шофьор» продължава с много разговори с пътни експерти в ефир. Освен на добрата подготовка на водачите, тя акцентира и на други опасности на пътя, като употребата на алкохол и наркотици и все по-честите случаи на физическа агресия между шофьори.